приятели, в новият брой на предаването Модна фиеста с автор и водещ Мариана Аршева ще ви покажем филм по повод юбилея за един от най-известните дизайнери на 20 и на 21 век – Жан-Люк Амслер. Роден в Швейцария, но голяма част от съзнателния му живот преминава във Франция. Жан-Люк няколко пъти през годините кани наш екип на дефилетата си в Париж, Милано и Дубай. Интересни моменти, както и интервю с дизайнера само в събота 16:30 с повторение в неделя 10 часа. Модна фиеста!